Продължаваме да спазваме мерките наложени, да сме на разстояние един от друг, да се пазим, да не се здрависваме, не се прегръщаме. Затова мога от разстояние да ви кажа добре дошли на кафе. Ивелина и Светослав, третата двойка, която напусна един за друг. Как сте в Калековец? Какво е положението? Притесняват ли се хората от коронавирус? Поне в селото, в Пловдив, магазини, всичко е луда. Като навсякъде, да. Опашки и така нататък, но в село всичко си е спокойно. Хората не се презапасяват на село. При нас на нашите магазинчета всичко си има, спокойно е. Той така ленче повече от 2-3 души в магазин не влизат. Да. И така, но в Пловдив няма голям град, много хора. Извън това, вие как сте? Напуснахте шоуто, мъчно ли вие? Ами, на мен най-много ми е мъчно за момчетата. А на мен за момичетата. Е, нормално ти. Еми, да. Много весело си прекарахме там. Така изглеждаше и ние така го виждахме като зрители. Абсолютно, да. Беше, не знам, много, много, много весело. Абсолютно. С всички. С всички. С много готини хора бяхме реално и така бързо се сприятелихме с някои от тях. Нали, то няма как с всички. Като че ли се движихте добре през играта и какво се случи? Стратегии. Никаква стратегия си нямаше. Просто решихме. В началото започнахме, нали, с някакви малки суми, така, но тук ще ги въртиме, така ще ги правим. Накрая решихме или го правим като хората. Това банк. Или печелим, удряме, или се тръгваме. Това е. Да, до някъде може и да е стратегия, защото така по-бързо можем да се издигнем. А не се ли ядосваш сега, че... Аз ли? Да. Аз никога не се ядосвам. Значи минало не се гледа. Гледа се само напред. Ако се връщаш и гледаш назад, няма как да успееш да вървиш напред. Трябва да те взема за коуч, да ми предаваш такива уроци. Аз не мога. Кое най-много ви затрудни вас? Ами аз да кажа с моята игра, която мен най-много всъщност ме затрудни, това беше обора. И то не е заради самата миризма, а заради по-скоро студа и реално заради студа. Да, много те замръзнаха беше, всичките, да, замръзнаха. Да. Беше ръцете, самото, краката, беше времето, беше които бяха студено. Без обувки, честно ви казвам, аз не знам как издържаха. Имаше едно момиче, весето, тя направо ревеше. Много беше зле. За мен е раждането. Беше... Всички мъже това казват. Породи, момче ли, момиче? Не, близнаци. А, близнаци. Твоето тежко, да, забравя. В началото, значи, при самата смяна на тези, как бяха? То не е етапни, как се води. Ами да, точно етапи. От 1 до 3, после до 6, накрая до 9, там беше болката. Но последствие явно някак си свикваш и започва да те гаделичка, масажира и то накрая ми стана някакво весело. Викаш, дай да продължи по-дълго. Искам нещо друго да ви попитам. Вие очевидно сте един за друг и това е смисъл на това предаване, да просто да проверите кой в какъв момент може да подкрепи другия. И все пак, ако излезем от предаването, във всяко семейство има едни такива ситуации, в които всеки се дразни на другия, заради характерни особености или привички на другия. Да. Кой е този конфликт, който при вас така поражда известно напрежение, въпреки че сте един за друг? Аз мога да кажа за мене тя какво ни харесва и това е абсолютно вярно. Да видим, да, пушенето. Е, това е едно. Да, това постоянно е пуша. Аз пуша, тя все ми казва, отказвай ги. Аз да, от рождения ми ден, от нова година, сега, виждаш ли, започваме и аз продължавам. Или другото, което е мило, че много се палиш за някакви много дребни такива неща, ама изведнъж избухва и... И така. И това също. Ти имаш руска жилка, ти пък си роден в Русия, но имаш ли руска някаква жилка или не? Ами майка ми и баща ми са руснаци от първи брак. А и двамата са руснаци, аз мислих, че просто си роден по работа нещо са били. Не, 83-та година ме докараха тук в България, от детската градина съм си тук. Гледай се как сте се намерили, да. А как решихте да участвате в шоуто? Кой взе решението? Бяхме на масата в кухнята, пиехме винце, гледахме телевизия. И по нова телевизия дават, нали, така, игра, да, реклама, не знам. Да, и... Да. И тя, мило, искаш ли? Викам, за какво става въпроса? Ми тук някакви двойки, не знам. Хубаво, давай, да пишеш. Е, така се взима, буквално. Тя пишеше, аз общо взето отговарях на някакви въпроси, защото аз съм малко по... Това не ме изненадва как сте взели решението. Изненада ме, че си пил винци. Ти по презумпция като руснак би трябвало с водка да си пил на масата, но... А също да ви попитам, самото предаване. Кой беше момента, в който си казахте, абе, добре, че го взех този човек, той е за мен? Кога усетихте най-силно, че сте един за друг вътре в предаването?
Това сега. Играта с катеренето при нея. Тя е страх, дори на тази масичка да я качим права. Самия факт, че тя се изкачи до... Аз не си видях колко е висок. То се беше високичко, да. За мен. Виждаш ли жените на какво са способни? Да, и факта, че тя се справи с това нещо, именно заради нашата любов и така нататък връзка, да не се излага пред мен. А на мен ми хареса това, че роди. Съм такъв, че ще бъде солидарен с мен, когато дойде момента. Пожелавам ви прекрасни мигове заедно, да сте здрави. Как е котето? Ами диве. Как се казваше? Пинджи. Пинджи, да. Да, и то да е здраво. Благодаря ви за това гостуване. Ние продължаваме от студиото с актуални новини от Анди. Ето ме. Анди, знам, ето те. Я да те видя, какво си подготвила? Ами аз съм ви подготвила нещо много сладко, понеже сега стана дума за животинки, нали така? Имат котенца. Имат котенца. Знаете ли какво кученца открих аз в интернет, точно докато ви слушах? Колеги, може ли да пуснем видеото? Вижте го, този Golden Retriever, който при раждането... Да, при раждането нещо се е случило и... Само едно ухо е имал, само дясно ухо, което когато е пораснал кученцето, ухото му отишло отгоре на главата. И всъщност едно има вързано тук нещо на... Да, като еднорог. Аз съм извадила и други. Да, като еднорогче точно. Красиви снимки. Много е сладък, да. Искам да ви кажа, че го намерих, докато търсех, разглеждах хаштага staying at home, какво се случва и то е един... Ой, че е сладък. Ще да кажа хората. Да. Едно от много сладките същества, които си стоят в къщи, за да... Да. Ето вижте. Ма коронавируса не засяга домашните любимци. Да, това беше ясно. Всъщност в рамките на шегата, разбира се, го показвам като същество, което си стои в къщи. Ето, вижте го направо, не издържам. Хора, реших. Много е сладък, да. Вярно е като еднорогче. Да, наистина е... Наистина е страшно сладък. Но други неща, които ме размиват, например, профилът на Христо Мутафчиев, който доста се шегува с ситуацията. Разбира се, тя е много сериозна. Всички знаем колко е сериозно, но малко чувство за хумор също не е излишно. Що ви беше този цинк и селен, бе хора? Сега, като се затворите 16 дни вкъщи с любимите същества, ще ви трябва валериан и валидол. Аз като гледам колко брашно купуват, никога не съм предполагал, че толкова много народ може да меси. Изобщо шеги обикалят интернет. На мен ми беше интересно какво правят и световни звезди. Ето вижте, например, Ана Уинтор, кралицата на модата, ако може така да... Мога да ви е хубаво с очила, нали, че се притесних? Разбира се, че са с очила. Тя също си почива с животин, че той има две уши в този случай. Това е по-стандартният вариант, знаете. И Лейди Гага също, като цяло... Лейди Гага, да. Тя беше написала един дълъг пост, как и си иска да види баба си, майка си, но затваря се вкъщи и така ще... Тя има цели три. Да. Да, да. Освен... Поне на снимката, може и още. Поне на снимката. Освен това, Лейди Гага е написала и книга, така че в този момент сега тя няма скоро да стигне до нас. Оле, майко, това време колко хора, той без това толкова книги излизат. Сега ще почнат всички да пишат книги, Иляне. Да, графоманите ще се разпиштолят. Да са по улиците. Да, така ще ме по-добре да четат книги, не дей. Кой трябва да пише, другите по-добре да четат книги. Сега на момента проверявам нещо. Аз си водя комуникация с една преподавателка от Шумен, която докато измежду часовете, които се водят в интернет, ми изпрати тази снимка на часът по география. Тя се казва Мариела Добрева, за което много ви благодаря, че ми сподели тази снимка. Каза, че часовете им преминават много добре. Всички ученици са на лице, стоят по пижами, пият чай, ядат бисквитки и изобщо... Всичко е наред. Да. Тази извънредна ситуация всъщност до голяма степен ще забърза дигитализирането на образованието и работата в тази посока да се започне дистанционна форма на обучение. Надявам се повече хора да имат възможност, чисто техническа, за да участват активно децата им в учебните занимания и да не пропускат от материала. Съжаление, аз съм сигурна, че много семейства в провинцията, много деца нямат компютри и тогава не знам какво се прави. Не за всеки това е достъпна и възможност. Така е, да.
Друго какво ми попадна? Васко Василев, който казва да намерим здрав разум и да опитаме просто да сменим гледната точка. И вижте едно видео, което сега ще ви покажа от таблета. Той си репетира, да. Така онлайн. Да, стандартно е, репетира, да. Да, няма как, извинявайте, да, сега не мога да, да ви, да ви го покажа. Юли, какво свириш и я извиняй? Мисля, че беше концерт на Моцарт, но не съм сигурен. Да, да. Една... И аз залагам на това, ама викам да те питам теб. Една новина, която ми попадна, тя от преди няколко дни, но пък не я представям като новина, като нещо, което можем да обсъдим силата на инфлуенсерите в този момент. Това, което виждате, Киара Ферани, една от най-популярните модни блогърки, която събра 3 милиона евро само за 24 часа, за да помогне на страната си в този изключително сложен и труден момент. Наистина го намирам за много, много, много впечатляващо това, тя което се случва. Тя в Милано живее, виждам, че... Тя навсякъде по света. Да, да, в Милано. Конкретно да. Тази снимка, разбира се, е стара. Аз направих колажа, но реших да го покажа като добър пример в тази ситуация. И тук, ето, подкрепям, в този случай съм за тези инфлуенсери, които могат да използват своето влияние. Има хора с милиони последователи, които могат да подкрепят по някакъв начин лечението и парирането на вируса. Да, интернет е пълен с шегички. Аз ако има възможност, мога да помоля колегите една песничка, една анимация да пуснат, която се роди покрай тази ситуация. Аз ви разказах в рубриката, че виетнамците си пуснаха една анимация за миенето на ръцете. Вижте това. Едни две страхотни момичета го... тяхно дело. Само ще мутна, за да чуете малко песента. Повтаря след мен 20 секунди, сапун и вода. Лицето не пипам, чисто го държа. Дистанция пазя от всички до мен. По метър от всички страни защита. Готино е, да. Кашлям и кихам салфетка. Рисунката е на анимацията от Розалина Бурква, която е страхотен илюстратор, а този приятен секси глас е от Габриела Вергилов. Двете се запознават в интернет и решават да направят нещо свежо, с което да разнообразят ситуацията. Ей, ако не трябваш... Да. Хей, ръчички, хей ги две, да. Те ме слушат най-добре. Едната хора... ми е другата. Да, виждаме една реклама. Продължаваме веднага след това. Вкъщи сте си, стойте пред телевизора и ни очаквайте.